Да приеме, че ние живеем в триизмерно пространство. Да приеме, може и да е така, може да не, но да приеме, че има двоизмерни същества. Те нас не могат да ни видят, те не могат да ни възприемат, те могат да видят само нашите сенки, защото само те са двоизмерни. Нашето трето измерение е това, че съществуват, те нямат инструмента да го възприемат. По същия начин ние не можем да възприемем абстракта повече от нашето триизмерно линейно мислене. Ние мислим само преди, сега и след, тук и там. Да и не. Триизмерно. Това питах, дали просто някога ще дойде ден и възможност ние да почнем да мислим за напред. Дали ще се отвори, дали ще имаме капацитета някога, защото казваш, не може категорично, сякаш може би никога няма да стане. Не и с това съзнание. Тоест, нашето съзнание се разширява като познание, като общо, като възприятие, като способност за възприятие, като много задачи, които да изпълнява, като отношения. Но абстрактът е много по-голям. Нямаме този инструмент. Съзнанието не е инструмента. Ние имаме други инструменти. Ние имаме интуицията, ние имаме усещането, ние имаме много други неща, но те не са осъзнаване. Те са усещане, те са чувство, те са състояние. За улеснение ги наричаме осъзнаване. Да. За интуицията, твой огромен опит в хипнозата и дълбините на подсъзнанието ще си говорим в следващото предаване. Бих те помолил